Приказка за шарените чорапи. В едно малко слънчево селце, скрито между зелени хълмове и цветни поляни, живееха деца, които носеха в сърцата си магия. Те имаха най-широките усмивки, най-искрените прегръдки и най-светлите очи. Наричаха ги слънчевите деца, защото където и да отидеха, сякаш носеха слънцето със себе си. Едно от тези деца беше малката Лили. Тя обичаше да играе, да рисува и най-вече да носи шарени чорапки. Всеки ден Лили избираше най-ярките и весели чорапи, които можеше да намери. Едни с раета, друг с точки, трети с малки звездички. Защо чорапите ти никога не са еднакви? Питаха я понякога. А тя се смееше и казваше: защото светът е пъстър и всеки е различен. Но не всички разбираха нейната магия. Понякога някои деца я гледаха странно или я питаха защо е толкова различна. Лили се натъжаваше, но никога не губеше усмивката си. Един ден мъдрият учител в село, дядо Петър, събра всички деца на голяма поляна и им разказа една тайна. Знаете ли, че всеки човек е като чифт чорапи? Понякога сме различни, но заедно създаваме нещо красиво. Всички ние имаме свои цветове, но когато се съберем, ставаме истинска дъга. Тогава едно от децата попита: а как можем да покажем, че разбираме и приемаме всички? Като носим шарени чорапи на 21 март, усмихна се дядо Петър. Това ще бъде денят, в който ще отпразнуваме красотата на различието. Така новината се разнесе из цялото село. На следващия 21 март всички малки и големи деца и възрастни обуха най-шарените си чорапи. Улиците бяха изпълнени с цветове, смях, игри. Лили гледаше наоколо с блестящи очи. Светът беше разбрал нейната тайна. От тогава всяка година хората обуват шарени чорапи, за да покажат, че обичат и приемат всички, дори и тези, които са малко по-различни. Защото в различието има красота, а в добротата – магия.